Предвидена е научна конференция 100 години от включване на България в Първата световна война. Клавирен концерт на професор Ромео Смилков, улица на занаятите, откриване на нов библиотечен филиал на библиотека Родина, общоградски лекоатлетически крос и други. Празничният концерт на Държавно опера Стара Загора, настроение с Гершвин, е на 4 октомври от 19 часа на античния форум. От 1 до 11 октомври в южната част на новия парк е организиран Луна парк с атракциони за най-малките, а от 2 октомври в парк 5 октомври ще се изявят местни гостуващи популярни рок и поп банди в Бирфест, който ще продължи до 11 октомври. На 5 октомври от 9 часа в катедрален храм Свети Димитър ще се състои тържествена на света литургия, а от 10 часа на площада пред общината ще започне военен ритуал за издигане на националното знаме. Химнат на Република България за първи път ще бъде изпълнен акапелно от Александр. Андър Крунев. Празничното шествие с участието на представителите на областната и общинската администрация, Тракийския университет, културни институти и учебни заведения в града ще тръгне по Централния булевард 10.30. Час по-късно на площада пред общината ще започне концерт на фестивален военен оркестър с представители на военните оркестри от Велико Търново и Стара Загора. Традиционната годишна изложба на старозагорските художници Есенен салон 2015 се открива от 18 часа в изложба на зала Байер.